Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за плъгина Shortcoder и как с негова помощ може да създадете ваши собствени WordPress Shortcode. Преди това обаче е редно да се запознаем малко повече с тези Shortcodes. И тук съм отделил няколко характеристики, които ги описват. Като цяло WordPress Shortcodes позволяват лесно добавяне динамично съдържание. Те могат да бъдат използвани на всяка в WordPress, примерно в темата, в виджети, в публикации, в страници, където желаете. Спестяват време и усилия от пренаписване на сходно съдържание. Много полезно, особено ако имате дълъг текст, множество картинки, някакъв HTML код или нещо друго, което е еднотипно, вместо да го копирате всеки път да се чудите как точно да го поставите, асоциирате го с някакъв шорткод и просто използвате този шорткод. WordPress шорткод се създават по два начина. Единият е чрез плъгин и точно такъв вариант ще представя в този видеоурок чрез употребата на плъгина Shortcoder. Другия вариант е чрез добавяне на код в дъщерната тема, като това разбирам, че може би звучи стряскащо за някои начинаещи потребители, но повярвайте ми, изключително лесно е и в следващ видеоурок ще видите как точно може да бъде използван на практика. Нека сега да видим няколко примера, свързани с WordPress Shortcodes. Първия вариант е класическия. В квадратни скоби се поставя името на самия шорткод и асоциираното с него съдържание се визуализира където желаете. Вариант 2 добавя параметри към този шорткод и това е начинът, по който ще работят вашите кратки кодове, които ще създадете чрез плагина Shortcoder. Малко по-късно ще видите как точно. Вариант 3 отварящ и затварящ шорткод и посредата някакво съдържание. Ако шорткодът е свързан с стилово оформление, това означава, че стиловете ще се добавят към ограденото съдържание. Ако този шорткод е свързан с добавяне на текст преди и след избран съдържание, просто ще добавите този текст. Или, примерно, картинка или каквото и да е. След като вече разгледахме три от най-често срещаните варианти за WordPress Shortcodes, нека да се върнем към нашия плъгин. И нашия плъгин вече в момента е инсталиран на нашия тестови сайт и това, което трябва да се случи е просто да го активираме. Кликвайки на бутона активиране, изчаквам и нашият плъгин вече е активиран. Сега ще отида на менюто настройки и ще избера подменюто Shortcoder. Това ни дава възможност да видим какви кодове сме създали, за момента няма никакви. Съответно, ще можем да създадем след малко чрез този бутон. Можем да филтрираме кратките кодове, създадени от този плъгин по тагове, можем да търсим шорткодове, можем да импортираме шорткодове от друга WordPress инсталация, използваща този плъгин и съответно имаща някакви шорткодове, или да експортираме. Също така можем и да ги сортираме и отдолу авторът ти оставя възможност да му направите някакво дарение, ако считате, че плъгинът е полезен. Това вече го оставям вие да прецените, а сега нека да създадем един тестови шорткод. За негово име ще сложим просто тест 1, след което ще добавим някакъв текст, който искаме да визуализираме за пример. И така, в момента в който кликна на Create Shortcode, това означава, че кратък код тест 1 ще генерира текста, който видяхте малко по-долу. Сега ако се върна на подменюто на настройки Shortcoder, виждам кода, който създадох. И нека сега да го използваме в една публикация. Изчакваме да зареди. Когато сте инсталирали плъгина Shortcoder в визуалния редактор на WordPress, разбира се, стига да използвате класическия редактор, а не Gutenberg. В момента ние сме с класическия редактор, та имате този бутон, чрез който кликвайки можете да изберете някой от създадените шорткодове, примерно този, който създадохме, и да го добавите към вашето съдържание. Както виждате, този кратък код няма никакви параметри за момента. Добавихме го и краткият код изглежда последния начин. В квадратните скоби виждаме SC, което е зададено за плъгина. Всички шорткодове, които ще създадете чрез плъгина Shortcoder, ще използват този текст SC в началото.
Независимо, че нямаш никакви други параметри, всъщност има един параметър и това е името. Тъй като всички шорткодове ще започват с SC, след това трябва да се добави някакво име и това е името, с което сме ги кръстили при създаването чрез плагина. По този начин плагина знае кой шорткод да ви осигури. Варианта за добавяне е или да кликнете тук и да минете процедурата, която показах преди малко, или чисто и просто да напишете на ръка този текст във вида, в който го виждате. Сега, ако кликна на преглед, виждам съдържанието на шорткода, който добавихме. This is a shortcode example. И така, нека сега да преминем към създаване на нов шорткод. Напускам тази страница. Сега, примера, който ще дам, ви позволява да добавяте параметри. И може би най-удачният пример е точно чрез вграждане на видео урок. Затова ще създадем един шорткод, който се казва видео 1. И това е един от видео уроците на OptiBG. Избрал съм опцията за вграждане посредством MyFrame. Копирам този текст и съответно го добавям. Ако оставя нещата така, всеки път използвайки шорткода видео 1, ще получа това видео. Обаче ако искам да не се налага да се връщам в YouTube и да копирам всичко това наново, а да променям само единствено тази част, която е точно ID-то на видеото, мога да подходя последния начин. Това ще го копирам, ще го изтрия и тук ще добавя следния текст. Два пъти процент, параметър ID и отново два пъти процент. Това е лесен начин за добавяне на параметри чрез темплейт услуга. И така, създадохме темплейт за параметър ID. Сега ще създам този шорткод и ще отида да създам нова публикация. Изчаквам, ще кликна отново на този бутон, за да избера шорткода, който създадохме, и както виждате, в него има параметър. И това е параметър ID. Ще поставя копираната стойност, която копирах преди малко, кликвайки на Insert Shortcode, виждам неговото визуализиране под формата на код, а именно SC, името видео 1 и следващия параметър ID. И сега, ако кликна на преглед, би трябвало да видя вградения видео урок. И както виждате, това е на лице. Сега какво правим, ако примерно искам да вградя друг урок? Примерно искам да вградя ето този. Реално погледнато отварям видео урока. Кликвам на пауза, за да не тръгне. Няма смисъл в момента да се гледа. И това е неговото ID тук горе. Копирам го. Връщайки се тук, просто заменям стойността в ID, между двете кавички. И сега, ако кликна на преглед, само за демонстрация, преди това, виждате, било е видеоурок 48. Сега, кликайки на преглед, ще се визуализира следващия видеоурок. И по този начин можете да избегнете нуждата от дублирано съдържание, която е свързана с вграждането на YouTube видеа, и чисто и просто ви трябва параметъра, който виждате, именно ние го кръстваме в случая ID. И по този начин с лекота можете да добавяте колкото си искате видеа. Използвам момента да се обърна към вас и да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG, ако считате, че видеата, които качвам, са полезни. По този начин ме стимулирате да продължавам да правя нови видеа и да споделям с вас знания и опит в сферата на WordPress. Също така това ме стимулира да продължавам да развивам и OptiBG като блог, в него пиша и по много други теми. Благодаря предварително и нека сега да приключим всъщност с този видео урок, защото няма какво друго да правим. По него в следващ видео урок ви казах, че ще ви покажа как можем да създадем наши собствени кодове не чрез плагин, ами използвайки добавяне на код в дъщерна тема на WordPress.
На този етап това е всичко. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините предоставени в страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube или в блога. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!